изненада. Нека видим каква е изненадата. Асистентката, асистентката, моля ви, първи кашон, втори кашон. Това е ковчежето на Аладин. Вълшебната лампа. Можеш да се развиеш, можеш да си издигнеш на много високо ниво. Искаш ли? Да. Продължиш да се развиваш. Стан. Искам. Нашия фолклор е много красив, има много хубави елементи. И имаш ли си любимо българско хоро? Ами, може би Петрунино хоро. Много, знаете как приемат българските хора извън България? Разкажи ни. Ами, определено много не харесват. Повечето танци много ги харесват. С това се занимавам почти цял живот, от първи клас. И това ме започва през целия ми живот. Това ми е хобби. И бих направила всичко за танците. Една голяма формация с много други групи, която се развива много бързо и много добре, директно нагоре, ти дава много различни възможности. Искаш ли да имаш такива възможности също? Естествено. Искаш да станеш танцор? Да, се занимавам с танци. Приятели, разбираме се добре.
Весело си прекарваме, ходиме на участия, на турнета, забавляваме се. Какво е да си на сцена? Ими нещо страхотно. Първоначално притеснение първите пъти и после... Ти вече си го преодолява, нали? Разбира се. И сега? Как се чувстваш? Ми, добре. Страхотно. Ученици, знаят ли, че идвате тук? Естествено. Как възприемат? Еми, добре, подкрепят ни повечето от съучениците, но други не го харесват това. Не ви казват, защо се занимавате с народни танци? Показват, че на тях това не им харесва и че не им е приятно. И... А кажете им по-хорошо? Аз им го повтарям по цял ден в училище, но те явно не го възприемат като това. Танцуваш и други неща? Ходиш ли на дискотек? Ами да, то винаги има място и за друго, но това поставям на първо място, защото ми харесва най-много. С това обичам да се занимавам най-много. Защо? Знаеш ли защо? Ами да, защото първо най-вече ми доставя удоволствие, второ защото искам да имам някакво развитие по-нататък. И най-вече защото ме радва да се занимавам с това. Обичам радостта. Защо избра тая формация, майсторите на танци? Ами защото те са най-добрите. Сок да ден с единствената група в Перник, която може да се развиеш по-професионално и по-добре, колкото другите групи в Перник. И имаш ли такива намерения за себе си? Ами да, аз тренирам от малък народни хора, гледам да се развия все повече нагоре, имам големи надежди и гледам да ги постигна. Ти пътуваш няколко километра, за да идваш на репетиции тук? Да, съм от Перник, пътувам всеки понеделник и сряда. Но желанието да спортувам народни танци, няма какво да ме спре, че да пътувам до тук. Е здравословно, развиваш си културата, развиваш се физически, психически, запознаваш се с нови хора, разбираш нови работи. Кое ти е най-ценно на тебе тук? Кое е най-важното за тебе, което получаваш? Най-ценно – дисциплина.
винаги ни посрещат много, много са щастливи хората, като ни видят. Много, много енергия, напрежение. А за вас на сцената какво е усещането? И усещането е, гледнеш на сцена, усещането е страхотно. Пред толкова много публика, отвътре те кара да излезнеш и да танцуваш за тази публика, която е дошла да те гледа.